Здравейте, аз съм filipbrichka.com и днеска са ми дали някакви неща, тук трябва да ви кажа. Значи искам да ви кажа първо, че бъда водещ на едно тунинг мероприятие, което е Международен тунинг фестивал Automania в Русе, 8 и 9 юли. И ще бъде на полигона на ДЗС, разбрахте ли? 8 и 9 юли, аз съм ви водещ. Така че, елате да гледате. Ще има бегачки, дрифтове, нощна сцена, публика, мивки, дами, девойки, пичове, пичое, игра с публиката, дрифт шоу, ще има стънд, стенд, къмпинг зона, детски център, барбекю, диня, пъпеш, вафли. Ще има изложение на екзотични автомобили и рали автомобили. Бре, ти да го видиш. Всичко ще има. Така че, нали знаете, 8 и 9, взимате си почивка и отпуска и тем подобни и идвате да зяпате. Това съм аз, аз ще бъда и водещ на всичкото отгоре, а пък тук си ползвам това ми е пиштола, да си подсказвам. Разбрахте ли? 8-9 юли. Полигона на ДЗС-то. Ще лъзгат.